Турската държава 681. Тоест, по-рано е възникнал града, има вече категорични керамични доказателства, че на това място гърците вече са живеели в началото на последната четвърт на 7 век. Това е нормално, когато ще правиш град на едно място, ти първо го опознаваш, строиш там фактория, търговско представителство, както бихме казали днес. И смятате, че това е било на остров Свети Кирик. На общата територия Свети Кирик и Искамни. А вече в края на 6 век територията на остров Свети Кирик е била избрана за темено свещеното място на града, която е белязана с монументално храмово строителство, останките от които видяхме преди малко, а и сега се виждат, пардон, това е един гроб, но той е изграден от квадри от архаичния храм. Това е големият олтар. Той наистина впечатлява със своите размери. Основата му е 6 на 6 метра. Вероятно това е бил олтарът, на който са извършвани свещенодействията към бога епоним Аполон. Бил украсен с мраморни детайли, мраморни украси, детайли, от които ние открихме. А самият храм вероятно имал украса много рядка от керамични плочи с релефна украса, с изображения на войни. Още Дегран е намерил част от тази украса и се намира в Лувър, но и сега през миналата година ние намерихме няколко фрагмента с изображения на войни. Просто уникален паметник. Е, добре, няма да си искаме от Лувъра, защото ми ни почнахме да си намираме нещата. И без това няма ни ги даде Лувъра. И нека да се вижда и на другата и да знаят какво да дойдат да видят тук. Сега, между другото, на екрана се вижда част от елинистическия храм, който е построен редно с архаичния. Втори храм, построен в края на 4-ти, началото на 3-ти век, вероятно по времето на Лизимах. Тоест някъде 3-ти век. Началото четвърти, на 3-ти век. Края на 4-ти, началото на 3-ти век. Преди Христа, да уточним на нашите зрители. Освен тези два храма и този олтар, който видяха зрителите, сме намерили останки от още два олтара. Единият архаичен, другият елинистически, Толос. Те са единствените случаи, когато има застъпване на сградите една върху друга, т.е. двата толусът попада под северната стена на базиликата, а архаичният олтар попада в олтара на базиликата. Добре. Сега въпросът, който тормози няколко поколения вече историци и археолози, а и местното население на Созопол. Къде е бил прочутия в древния свят, целият древен свят, храм на Аполон, който е съдържал втората по големина статуя на Аполон или въобще статуя бронзова в античния свят. 13-метровата статуя на Аполон. Нека да кажем на зрители, че на своето божество Атина в епохата на най-голям разцвет е направила статуя, работа на Фидий, висока само 5 метра и 50 сантиметра. А Аполония Созопол днес си е позволила статуя 13 метра и 20 сантиметра. Къде ли не го поставяха този храм, къде ли не поставяха и статуята, включително и моя милост. Смятате ли, че е била на остров Свети Кирик? Каквито мнения тръгнаха от миналата година? Именно изхождайки от откритията, които са не само от миналата година, но и известни факти от по-рано, можем да смятаме, че храмът на Аполон и 13-метровата статуя, дело на художника Каламис, са били на този сега остров. Тези факти са откритата от Миков плоча, на която се споменава името на Аполон Лечител, Аполон Етрус. Многобройни фрагменти и цели съдове с графити, върху които се виждат буквите АП, но много по-често ета и йота, или йота ета, ретроградно изписване също има, което е началните букви на Йетрус. Тоест Аполон и Йетрус. Храмът е бил там. Почитан е Аполон и Йетрус на това място. Все пак влиза в противоречие с сведението вече от един безусловно оригинален паметник, намерен в Румъния, от което става ясно, че при една война между Несевър и Созопол, т.е. между Аполония и Месенврия, храма на Аполон е бил превзет и осквернен от месенврийци, т.е. ограбили се от
Това е оскверняването. Но града не са успели да превземат. Т.е. той е бил извън чертите на града и затова някой казва, че е бил на остров Свети Иван. А ако остров и Кирик е бил в чертите на града тогава, так така ще го превземат, а няма да могат да превземат града. Не виждам противоречие, защото сега, както го виждаме, остров Свети Кирик отделен, тогава той просто, неговата територия се извисявала наистина с някаква разлика от нивото, свързващо двата остров Камни, да, и остров Свети Кирик, и така е изглеждал отделен, а Теменоса е бил отделен от града все пак. И лесно може да бъде превзет, само той без да бъде превзет града. Така е, те може би не са го и защищавали, защото религията е обща. И никой не е вярвал, че един храм може да бъде осквернен. Осквернен, нали? Макар, че както казвам и аз, оскверняването едва ли е било нещо друго, освен да приберат кутиите с пари, нали? Даровете. Даровете, които са били в храмовете. За победителите това е било вече оскверняване. Историята, както известно, се прави от победителите. Добре. На острова, в предварителния разговор, не смятах да ви питам, тъй като смятах, че не сте стигнали до там, но явно сте стигнали с помощта на общия ни приятел Мартин Заимов. Михаил Заимов, пардон. Който е един от, освен прекрасен архитект, но и отличен леководолаз, че сте проучили едно много загадъчно водохранилище, което има на острова, за което от дете слушам легенди, че колкото и да се изпомпва водата от него, военните разправяха, водата винаги се задържа на едно ниво. Сега вече знам, че това вероятно е артезиански кладенец, свързан с околните баири на Странче, може би, с извори. Разбрах, че сте пуснали водолази в него. Направени бяха предварителни проучвания на този кладенец, именно да се даде отговор не само на легендите, но и на много исторически въпроси и свързани с обитаването на днешния остров Свети Кирик, защото нито селище, нито свещено място не може да съществува без вода и обикновено винаги, знаете, и до ден днешен и манастир, и църкви имат аязмо. Така че този голям кладенец, за който отдавна много се говори, предизвикваше любопитството. Изграден е в горната си част като кладенец, да. И благодарение на помощта на доброволци водолази, колегата Веселин Драганов, който се занимава с подводна археология, и Михаил Заимов, направихме тези предварителни разузнавания, спускания в водата, за да може да се види начина на градеж на съоръжението, дълбочината и ако можем да разберем от кога е започнало то да функционира като такова. За съжаление, на този етап, на последния въпрос, не можем да дадем отговор, иначе е ясно, че това е един извор, вероятно естествен, разширен, може би по-късно, изкопан в скалата и надграден след това с квадри до... Същите квадри, ниво. От които са изградени, да, античните храмове. Да, също такива варовикови квадри, от които са изградени. И там, 6-ти, 5-ти век. Надяваме се. Без вода живее ли се? Как се прави селище? Вие сте открили жилищен клад. С това започнахме, че не може нито селище да се създаде, нито пък сакрално място да се обособи без да има вода. Да. Най-вероятно е свързано с самото първоначално обитаване още на тази територия, но следващата година се надяваме вече да се пристъпи към проучване на кладенеца според възможностите, които той предлага, вероятно с ежектор. И с водолази все пак. А разкопки около кладенец предвиждат ли се? Предвиждат се. Защото близко е до ума, че хората се стремят да бъдат колкото се може по-близо до водата. Тези храмове, които се открили и манастира, все пак са на около 100-150 метра от водоизточник. Да, те са много близо. Първоначалният ни замисъл беше да започнем още тази година работа в тази част на острова. Не само за кладенеца, заради кладенеца, а и защото по общо мнение на редица колеги, с които споделяме, и на колегата Димитър Недев също, който има по-ранни наблюдения от процесите, които са се извършвали на острова, когато нямахме всички достъп до него. Вероятно, някъде там се е намирал самият манастир Свети Кирик и Юлита. Логично е в подветрената част, както и Свети Иван, да бъде поставен. Но тъй като трябваше да довършим проучването на междухрамовото пространство в високата част и да подготвим и да се погрижим за не само заземяването, а съхраняването на